продължава приемът в Техническия университет – Варна. Лидер в сферата на техническото образование според националната рейтингова система с 60-годишна история. Модерно обучение в степените професионален бакалавър, бакалавър, магистър и докторант. Вземи бъдещето си в свои ръце. Сега. Бързо и удобно с няколко клика през онлайн платформата на университета. Пълна информация за специалностите на сайта на университета. Технически университет – Варна. Станете част от технологията на успеха.